Здравейте, аз съм Алекс и сега ще ходя на разходка тук около Испания и мисля да създам един влог. Тук съм в Испания. Тук малко. Така. И мисля да се разходя да снимам влог за някои неща, които има в Испания, примерно. Само така да бъде интересно. Нещо някой ще го гледа, ама... Айде, карай. Примерно... Чакайте малко. И така, както ви виждате, автобусите тук примерно са много по-модерни. Отвънка може да не изгледат нищо особено, но отвътре, казвам ви, са много яки просто. И тук колите така се минават, все едно нищо не пука майката. Добре, сега ние тук имаме една гледка много яка. Тук в Испания, не знам, що строят някакви фигурки и после ги щупят. Има някакъв празник. И примерно те правят сега такива неща. Не знам що. Нали за кръста да бъдете, после ги рушат тези неща, не знам що. Строят ги да ги рушат. Логика. И много яка се го, нали? И из квартала, не само из квартала, буквално из целия град има такива фигурки, много. Ама много яки фигурки има. Тук из града има някакви яки фигурки. Както казвам, те ги строят, нали, строят ги и после ги горят с... Не знам, чупят ли ги, горят ли ги, не знам. Но... Добре, извинете, сега ще има малко пауза. И да, сега ние се върнахме. И сега ще искам да ви покажа едно нещо много яко. Този блок. Примерно, виждате ли го? Хубаво. Как изглежда. Какъв е як просто. Топ щут. Всички страни е така. Чакайте да го покажа от другата страна. Чакайте малко. Така изглежда той. Примерно от двете страни. Опитвам се, както виждате, опитвам се да го заснема колкото са може и колкото аз мога по-хубаво. Надявам се да се чува. Ако искате да спрете клипа на пауза да го разгледате много як този блок. Както виждате, мене много маке. Чакайте. Много як просто. Както и де. И мисля това да е за този епизод. Очаквайте други епизоди някои дни други. И добре се видим другия следващия път. Чао!